Рени, разкажи ми какво те постави на пътя на духовното в живота ти? Как се случи началото на този твой път? По принцип, човек се обръща към духовното, към себе си, след някакъв катарзис, нещо, което се случва. И това е едно почупване от Вселената, един знак, че трябва човек да обърне повече внимание на себе си. Какво те отведе към този път? Имаш ли някакво конкретно събитие в живота ти, някакво неразположение, драма, която да отключи необходимостта ти да си на този духовен път? Аз вярвам, че нашите души са избрали пътя си и никога нищо не е случайно. Не вярвам в случайностите и смятам, че това, което се случи с мен след раждането на детето ми, второто ми дете, беше един огромен знак, сигнал от Вселената, че не съм на правилния път. Аз правех кариера, развивах се добре в голяма фирма и имах си образованието. И въпреки всичко, когато живота ти, съдбата ти е такава, че в един момент здравето ти става водещо и обръща живота ти по начин, по който ти показва, че трябва да поемеш по друг път. Разбираш, че не е това твоето и единственият начин да разбереш как да продължиш е да погледнеш навътре и да го почувстваш. Как се чувстваше ти, когато беше изгубена за себе си? Аз не мога да кажа, че съм била изгубена, но усещах, че трябва да правя нещо различно. Имах много дълбока интуиция, че само аз мога да си помогна. Че само аз съм човек, който може да направи така, че да се възстановя и да продължа напред. А обичаш ли достатъчно себе си? Не мога да кажа, че съм се обичала. Много хубав въпрос ми задаваш, защото всъщност може би никой не ни учи да обичаме себе си. Аз съм човек, който обича да се раздава и продължавам да го правя, но не съм се раздавала за себе си. Тоест, винаги съм била обърната навънка за близките ми хора и за по-далечните хора. Усещам, че призванието ми като цяло е да се грижа за другите, но не бива да забравя човек и за себе си. А изпитваш ли вина, че се обръщаш, че си ставаш центъра на собствената си вселена, както трябва да е всъщност? Когато станеш майка, нормално е ти да живееш за детето си. И дълго време всъщност, и след първото ми, и след второто ми дете, аз тотално бях забравила за себе си и поради точно чувство на вина, че аз трябва да живея за тези малки същества, които наистина изискват толкова много усилия и толкова много грижа и отдаденост. Когато за първ път се срещна с йога, почувства ли се на своето място, на своя път? Или ти беше странно, опипваше почвата? Как се отключи кога любовта към йога към теб? Аз знаех, че това е моето, защото се чувствах у дома си. Все едно винаги съм го правила. Случайно попадна при мен, казахме, че няма случайности, попадна при мен една брошура за йога и аз го разпознах. Аз знаех, че това е моето. Отне ми след това 10 години аз да практикувам йога, преди да усетя, че съм готова вече да преподавам. Разбира се, преди това да уча. Тази среща с енергиите на толкова много други хора, каква те прави? Няма лоша енергия, просто има енергия, която резонира на теб и енергия, която не е толкова. Така и хората се събират. Ние не го осъзнаваме, но всичко е на база енергия. И когато двама души се привличат, то е естествено, че те резонират един на друг. Де-факто срещите стават на ниво душа и се случват по вертикала, а не по хоризонтала, въпреки че ние живеем в един хоризонтален свят. Истинските срещи стават по този начин. И не говоря само за работни срещи или за любовни срещи. Срещите като цяло. Дори срещата на майката с детето, което е избрало да бъде в това семейство, в което се е родило. В живота си човек прави толкова много грешки, точно срещи с хора. Има ли някаква възраст, в която трябва да израснем съзнателно
за да може да чуем правилно интуицията си? Интуицията винаги е там. Тя винаги ни е нашепва или дори понякога крещи. Въпросът е да се научим да я чуваме. И това е първото чувство, първото усещане, първият клик, който идва преди да заработи нашето ум. Така че ние просто трябва да бъдем много наблюдателни. Йога ни учи да бъдем наблюдатели на себе си, на мислите си, на чувствата си, да се гледаме отстрани. А когато нямаме съзнанието за това, просто сме водени от кармата, от това, което трябва, нали, през което трябва да преминем, през всички уроци, които трябва да преминем. Имаш ли някакви ритуали, в които се предпазваш от негативната енергия, негативните хора, хората, които са в много ниските вибрации, които са вечно недоволни от живота? Изчистващите медитации, светлинните медитации, самите дихателни практики, всичко, което правим, е една защита за нас. Пречистване и защита, непрекъсната. В йога казваме, че когато се събужда нашето съзнание, разсъпваме като красив бял лотос. И всъщност, ако си представим, че цялото човечество е един организъм, който трепти, събуждайки се, може да бъде нещо много красиво. Какво би казала на зрителите, които ще дойдат в публиката? Какво ще преживеят? Или теб отново ще те води интуицията и усещането ти на момента? Бих посъветвала всички да не идват с конкретни очаквания и нагласи. Да нямат някакви конкретни желания, а просто да се оставят на процеса. Да го преживеят такъв какъвто е. Всичко, което правя, е интуитивно. Нямам практика, която предварително да съм научила, да съм планувала, да, дори да имам някакви мисли относно това какво трябва да направим. Всичко се случва естествено, защото е творчески процес. Не е възможно да нагласиш една практика. Тя става в зависимост от енергията, която тече в момента в пространството. И най-вече нека да дойдат с отворено сърце, защото всъщност чудесата се случват на хората, които са отворени. Когато сме в плановете си, чудеса трудно се случват, но когато сърцето ни е широко отворено, защото то е магнит и невероятно по-силен магнит, отколкото е умът ни, мислите да са важни, но сърцето е основният ни генератор и когато си отворен, това е една задвижваща сила, едно вдъхновение, което ще те отведе на най-правилното място. И ще привлечеш най-правилните неща за себе си. Така че моят съвет е просто да бъдат с отворено сърце, без очакване.